Последното нещо, за което така се надяваме да допринесеме, е един CRM, който да организира всички контакти на завършилите стопанския факултет, с което се надяваме, че така ще помогнем хората, които завършат факултета, да останат по някакъв начин свързани. Това, което вярваме, че освен нещата, които човек научава в отделните дисциплини по време на обучението си, той се запознава с много хора, с които в бъдеще ще работи по един или друг начин в различни периоди от своята кариера. И затова е много важно тези хора да имат своите контакти. Много по-лесно се работи с някой, който познаваш от дълго време, учил си с него години наред или си го виждал в факултета на разни лекции и така много по-лесно може да му се обадиш, много по-бързо може да се разберете и да евентуално да свършите някаква работа. Или пък да разбереш, че не е това човека, да те насочат към подходящия човек. Като един от завършилите стопански факултет, първо мисля, че това на мене ще ми помогне. Тъй като ако няма създадена такава организация, аз също не знам кои хора завършват факултета, как да стигна до техните контакти. Освен това мисля, че като помагаш за развитието на факултета, това помага не само на всеки завършил, но и на следващите хора, които влизат в факултета. Това повдига репутацията на самия факултет. Разбира се, това се отразява и на всеки един завършил. Ако факултета в момента има добра репутация, това е много важно. Не само е важно, когато съответният човек е завършвал този факултет да има добра репутация, той трябва да продължава да се развива и в бъдеще. Като един от първите завършили стопанския факултет, и тогава той беше една много добра възможност да се запознаеш с много неща, които до този момент ни бяха чужди. Пазарна икономика, борси, финанси, банки. Примерно банки имаше и в България, но те работеха по един съвсем друг начин. Ние имахме възможност да се учим от преподаватели, които идваха директно от Англия, от Съединените щати, други страни в Европа. Имахме възможност също така да посетим някои от тези страни. Аз лично съм имал възможност в четвърти курс да уча в Германия, което ми помогна доста. Първо усвояваш един чужд език, вече по по-различен начин, когато си в средата и разбираш смисъла на всяко едно нещо, всяка част от езика обикновено си има някаква история. Когато на място поговориш с хората и научаваш и много неща, които естествено ги няма и в учебниците. Освен това виждаш и на практика как се случват нещата и не само в учебника, теоретично. Защото се оказва, че обучението дава една така теоретична подготовка, която е само една основа. Оттам нататък всеки трябва да успее да приложи наученото и да научи много нови неща, за да бъде по някакъв начин успешен в това, което прави. След стопански факултет започнах да работя в една финансова компания. Това беше нещо, което в този момент ми беше така най-интересно. И научих много неща за това как работят банките, финансовите институции, капиталовия пазар. В тази компания също участвахме в масовата приватизация, управлявахме един приватизационен фонд. И по този начин човек има досег до това, което на практика се случва. И ако не си бил част от управлението на една такава институция, няма как да
да знаеш много от нещата, които се случваха. И те далеч не се случваха по начина, по който може би пише в учебните по икономика. И принципите, по които се управляват нещата, са доста по-различни. По някакъв начин пак са пазарни, да, но според мен във всяка една държава пазарната икономика е много различна от теорията, което разбира се е добре и има различни възможности. Е важно човек да може да се ориентира правилно. Най-трудният ми изпит беше изпита по висша математика. Те всъщност беха няколко изпита в първи и втори курс, тъй като трябваше да научим материал, който в МЕИТО се учи за 1, 2, 3 семестра. Ние това нещо го взимахме за един курс. Явно се считаше, че сме много така умни и бързо схващаме. От друга страна, проблема беше, че аз не виждах чак такова приложение на нещата, които учиме в бъдещата си кариера, и до този момент наистина висшата математика не ми е влязла в употреба. И естествено изпита беше най-труден, защото му отделих най-малко време за подготовка. И една от любимите ми дисциплини беше свързана с борсите и капиталовите пазари, съответно банките. Това бяха няколко курса при нас. И другата така много интересна дисциплина за мен беше свързана с управление на човешките ресурси. Моето послание към всички завършващи е да съдействат за развитието на вашата организация, защото това би спомогнало много за всеки един от завършващите. И има най-различни инициативи, които се опитвате да организирате, и ако всеки един се включи с това, което може да направи в момента и това, което счита за важно, мисля, че ефектът ще е много добър. Защото към момента има вече хиляди завършили. И мисля, че всеки може много да помогне, без това да му коства прекалено много усилия.